заедно. Първата песен ще е посвета на моята мама, дето в момента е малко болна и не може да дойде. Желая да оздравее и да се радва с мен на второтемите, дето ги върши. Без документи на сам. Има време. Втората песен посвещавам на моите байновци, дето са научени на гайда. Първият вдигна ръце от мене. Напрати при един луд негов съученик, дето са изключени от музикалното възвучерата. Thank you.
Василев. А сега да посрещнем